Ти ставаш това, което слушаш. Не е блажен подвластният на хейтърските гласове, а този, който слуша Божието Слово и който пребъдва в думите на Господ Исус Христос. Този, който не е в присъствието на мърморещи и мразещи хора. За такъв човек Библията казва, че ще бъде като дърво, насадено при вода, което дава плода си на времето си и чието лист не повяхва. И в година на бездъждие продължава да дава плод. Ако се чувстваш, сякаш вехнеш, провери какви гласове слушаш. Провери и себе си. Да слушаш правилния глас понякога означава да слушаш себе си. Превърни се в този глас на вяра и увереност, който ушите ти да слушат и да впрягат естеството ти в посока победа. Ако искаш още истинско съдържание, последвай ни. Съжалявам единствено и само за времето, което не съм могла да отделя на близките си хора. Това най-много ти тежи. Да. Защото по някой път нямаш време с тях. Но винаги така се случва, че си мислим, че днес, утре и по някой път е прекалено късно и това утре го няма. Така че е хубаво всеки Божи ден да показваш и да казваш колко много обичаш даден човек, всячески да даваш от себе си тази емоция и това чувство, че го обичаш. Не мога да простя, защото съм била силно огорчена от предателства. То не е било едно, аз не мога да се сетя за едно предателство. Много предателства, много удари.